Сега ще ви покажа как да се свържете вашето вече пренастроено и препрограмирано модулче с вашето дронче. Значи това е модулчето, се свързва с серийния изход на вашия дрон. Задължително комуникацията е кръстосана, както обикновено RX с THX, THX с RX, маса и захранване 5 волта, ако имате монтиран стабилизатор за 5 волта на платчицата на модулчето. Ако не, го свържете към 3,3 волта на всеки един от бордовите има такъв стабилизатор, тъй че просто намерете къде имате захранване 3,3 волта. Комуникацията е на 115 и 200, но по принцип може да се изберете произволна друга честота за комуникация. Модула вече е свързан и свети. Отиваме на нашия таблет. Отиваме в Wi-Fi настройките. И избираме нашето устройство, което в моя случай се казва Altinker A6A9 6A. И свързваме с него. Избираме го като активно устройство в момента. Излизаме от Wi-Fi настройките и отиваме на примерно мултивой конфигуратор. Отиваме на Settings, избираме Wi-Fi и записваме IP адрес на устройството. IP адрес на устройството 192.168.4.1. 192.168.4.1. Адресираме го към порт 23. Това е. Next. Connect. Устройството се свързва с нашия IP адрес и вече имаме комуникация между нашия таблет и устройството ни. Това е. Ето отново показвам. Вече Connect. Един път като преконектва, но то непрекъснато ще се свързва. Ето, свърза се. Отиваме на дашборд 1, примерно. Ето модула.